последната възраст, жени. Състезателките ще бъдат наградени от госпожа Кристиана Генчева, Красимира Филипова и Анелия Танасова. А на първо място ще видим отбора на спортен клуб Черноморец. На второ място Грация Мебел Стил Варна. На трето място спортен клуб Чар ДКС Варна. На четвърто място спортен клуб Левски Триадица София. На пето място спортен клуб Тракия Пловдив. И на шесто място спортен клуб Етър Елит. Още веднъж госпожа Кристиана Генчева, началник отдел спорт към община Варна, член на управителния съвет.